Спринтер 413. Забелязахме, че не светят дългите светлини. Лоста не реагира, като го натиснем напред и нагоре и светват. Нямаме проблем с ключа. Така че ще го сменим. Ето новия. Какво трябва да направим? Първото нещо, което трябва да направим е да свалим централната част с клаксона. Имате от двете страни по един болт, който трябва да развием с ето такъв шистограм. Махаме централната част, след това махаме и самия волан. Трябва да има в средата гайка. След малко ще ви го покажем, като махнем първата част. Разглавяме ето тази и трябва да открием ключовете, за да ги сменим. Развихме централната част. Открива се ето този болт. Вземаме такъв камък и го развиваме. По принцип може да заключите волана, но усилието е доста голямо тук, така че по принцип е хубаво да го развиете с пистолет. Но ако нямате, използвайте ключалката на волана и придържайте доколкото е възможно с ръка, с крака, за да може да не се да не напъвате много на ключалката. В случая ние сме развивали преди, така че тръгна лесно. Така. Когато го махнете, доколкото помня, не можете да объркате шлиците, тъй като имате един по-голям канал тук в единия край и не можете да завъртите волана на друго положение спрямо оста в средата. Така, трябва да дръпнете. Секунда. Дръпвате с две ръце. Така, волана излиза. Слагаме го настрани да ни пречи. И така продължаваме нататък. Трябва да разгледим тези кори. Тук има един болт, който ще го махнем. И имате две видеи тук и тук. Като го разглобим, след това ще видим самата цяла конзола, как точно се маха. С тези две видеи свалихме горната част. Долната се сваля последния начин. Тук имаме два болта за отверка и ето тук отдолу трябва да махнете тази гайка. Развиете ли тези неща, тази кора пада. След свалянето на тази кора трябва да махнем цялата тази конзола с бушоните. Сваляме леко надолу. Тук имаме някакъв кабел, предния собственик нещо е правил. Няма да го бутаме. Така сваляме надолу. Падна някаква капачка. Самата тази част се хваща ето тук с един болт. Развиваме го и по този начин ще извадим цялата тази конзола с остовете. Вадим я, слагаме другата, вързваме всичко обратно. Това е всичко по свалянето на тези ключове. Развихме този, но се оказа, че има още един. Намира се ето тук над ключалката, леко навътре. Когато го развием, вече това категорично държи цялата част. Да.